Пилатовска. И от здравето на тялото към здравето на душата, защото те са неразривно свързани. Темата за мъжкото психично здраве все още е табу. Стереотипа, че мъжа трябва да е силен и непоклатим, все още е разпространен. Но трима мъже, които носят радост на публиката си, ни споделиха за личните си битки. За някои от тях каузата е не само лична, но и обществено значима. Разказва сержант-репортерът Ивет Пеева. Мъже ни споделиха техните преживявания. Половина година е брат ми умря. Това ми беше най-тежко. Тежко. И аз до сега го проживавам. Всички страдаме малко или много, независимо дали си признаваме или не. Това мое отношение и тая апатия към света достигна до такова ниво, където си личи и не мога да го прикривам. Здравейте, хора! Радиоводещият Драгомир Симеонов е жертва на собствения си труд. За него всичко започва през пандемията. И потока на информация, който минаваше през мен, беше изключително негативен. Това беше информация само за жертви, за брой заразени. Никога не съм очаквал, че ще бъда самия аз обект на паник-атака. Това е внезапен и неосъзнат страх, без да си дадеш сметка от какво. Депресивните периоди и апатията оставят траен отпечатък и върху влогъра Светослав Цонев Цуро. В този период аз се чувствах сякаш дните ми са едни и същи и са безцветни. С времето се научава да не държи тези чувства само за себе си. От нея някакви месеци, може би, година-две, в които аз постепенно от това да ми е ужасно, да се чувствам депресиран, потиснат и да няма смисъл в така ежедневието ми, до това да не държа нищо в себе си, вместо да го оставя да седи в мен. Срещнахме се и с тихото страдание. Уличният музикант Евген Пелтек ни разказа за една от най-болезнените си загуби. Най-лошата ситуация беше, когато умря брат преди една година на войната в Украина. Той беше също бесарабски българин. Евген Пелтек намира в музиката начин да се справи с трудностите. Такава сфера, дето можеш се загубиш, да избягаш от този свят. Статистиката на Националния статистически институт сочи, че у нас по-голяма жертва на психични разстройства всъщност са мъжете. През 2023 година заради психични разстройства живота си са загубили 51 мъже и 27 жени. Срещнахме се и с клиничния психолог Матей Иванов, който има 18 годишна експертиза в областта. Неговите наблюдения са, че на всеки 10 души, потърсили подкрепа и помощ, едва трима са мъже. Просто никой не сяда да говори, никой не ти обяснява как да се ориентираш и да разбереш собствените си чувства, което вече е една от причините за токсичната мъжественост, за това, че мъжът по принцип трябва да бъде затворен, корав, силен, доминиращ. Истината за нас, мъжете, е, че ние се ръководим много от страховете си, които изтласкваме и не признаваме нито пред себе си, нито пред другите. По данни на Световната здравна организация, над 450 милиона души по света страдат от психични проблеми, а по данни на Националния център по обществено здраве, България е на последно място в Европа по брой психиатри. Моя призив към мъжете е да излязат на светло и да си позволят да бъдат истински смели, като приемат това, че като човешки същества сме уязвими, и всъщност се проява на сила да излезеш и да кажеш истината за себе си. Тримата мъже осъзнават колко важно е да говориш за емоциите си, за да се справиш. Никакъв случай не е слабост. Напротив, изисква се доста сила, за да можеш да отвориш темата, да влезеш в нея. Знам, че като държиш себе си, много ти става още по-лошо и по-лошо. Ако мога да помогна на 5 човека да си развържат езика и да кажат как се чувстват, че съм си изпълнил дълга.